БГ. Днес ще играем за първи път Minecraft Pocket Edition. Това ми е първи клип и ще играем Skywars. И започваме и да видим какво ще направим. Я съм тук. И пробос е до мене. Яде. Просто не се играе сега. Нещо не ме пускай малко на изпитанията и после ще влеем. Не. Пауър ли? Да, малко ти изпитанията. О, така трябва съм така. Тихо е. Тихо, че ме размеча падна. Да пада. Ай, мутнила е. Къде си? Тук. Тук е малко трудно, защото с едно блок си. Не е трудно. Аз съм го минавам само да не падна. Как свикна да играеш? Как свикна да играеш? Така е лесно. Хайде, казай как. Ван, той е промен беги, мюка. Давай. Поведе играе, пада, после се свикнеш. Така добре. Почвам да играе, свикнеш. Дюлиовия го стигнах, но трудно после. Има невидими блокчета някъде хора. Аз почти стигнах, ама не знам дали може да кача на болна. Може ли Аз ма не кача? мога как мога да кача. Дай! Загубиш болница. Много ти лаги е. Чакай, дай ме. Езо е, качих се. Я да им второто как е. Нима, този има някъде невидим блокчета. Много. Иванка говоря. Умрях на съм тука. И извиняйте, хора, ама умрях. Почти. Добре, почвай да играете. Почвам да играя. И хора, всички си правите да спечели. Да, но спечеля, матка. Да. И абонирайте се на него. Ти се абонираш, не? Да абонираме, нека да го качиш. Давай. Ай, сега да се паднат някакви работи хубави. В зимата. Някакви ли има невидени? Няма! Тримат те! Тихо се. Ай! Дано си невидени. Хубавите. Дърт. Дърт е. Дай камък вземи. Вземи дай камък. Сега влизам долу да видя кой има. По някой път ви дават диаманти. Сега е хубаво. А сега и бронята. Има още един се. Сега не е хубаво. Ама има заран брега. Да, видим сега какво ще направим. Ама внимавай някой да не се бутне отзад. Да, бързи оня го стои долу. Чакай сега. Броня, ти види се, да. Той е още долу. Клекнал ли си? Клекнал ли си? Да. Аска. Аз не че кляка ми хем да ни пада и хем да ни може да. Сом бил я. Някакъв умря. Вите. Идва, ни видим. Къде ла? Ай, там горе. Не е жив. Ай го. Ще стигнах до това. Не какво ще направим.
да. Дайте. Съм бирал киле. Сега го я чакам. Няма други. Ето, ма чакатка. Напа. Ти да наистина. Някой те изстреля горе, видя ли? Това които гледат. Кой това? Ето го убих. Това почва нататък. Попай, искам да го прибия това. Изгоримо се. Най-спортива игра е точно път във времето. Еми, Много да снимаш. не знам.